А сега в рубриката ни на твое място Поли Неткова ще ни заведе в любимото заведение на актрисата Весела Бабинова, с която се подвизавате заедно в Мен не ме мислете. Кои са детските книжки, които тя чете до днес? Как се е справила с следродилната депресия? И приключи ли с снимките на втория сезон на сериала Мен не ме мислете? Ще разберете сега. Днес на твоето място сме на гости на актрисата Весела Бабинова. Гледаме на театралната сцена и на малкия екран и сега ще разберем какви интересни истории ни е приготвила. Намерихме Веси в това заведение на нейното място. Взехме си по едно кафе и сега е време да те представя, да ти кажа здравей. Веси, здрасти, как си? Оли. Сравнително добре. Това е едно барче в тук, нашия квартал, където моите родители много често идват с техни приятели. Нали, някой път, както не ти се кани някой вкъщи, по-лесно да излезеш навън, да не трябва да го гониш после. Те много често се срещат тук. И аз в един момент бях такава, ей, то бар, какво път толкова има тук. И всъщност осъзнах, че много колеги даже идват тук. Ти от София ли си родом? Да, от София съм. И къде си отраснала? В този квартал? Не, в Италия сме живели няколко години. Първите ми години всъщност са там. После отиваме за малко в Нова Зеландия и след това се връщаме тук в България. Едно известно време живеем в друг квартал и след това горе-долу в гимназията дойдохме тук в този. Аз бях на 16. Аз знам, че ти между нас са едни интересни неща, които си ни донесла. И искам да ми покажеш нещо от своето детство. Тук има чувалче с вода. Добре. Нещо от своето детство. Показвам първо и много важно за мен. Детско букварче за растения и животни. Да, което е принадлежало на майка ми. Подарък от нейния дядо. И ето, както виждаме, тя си го е надписала на Жасмина от дядо Тошо, но аз отдолу, за да сме сигурни, съм си го надписала. От кого е? Така, от кого е? На кого е? Също на другата страница отново, да се знае. Това е много смешно, защото аз всички книги в бабите ми, които откривах, като майка ми си ги е подписвала и аз отдолу считах, че по наследство те се падат на мен и задължително се подписвах и аз с кривия си почерк на 10 годишна. И когато видях, че нещо е на Вуйчо ми и се пада на неговите деца съответно, това страшно много ме дразнеше и се опитвах някакси така да ги присвоя и тези книжки. Но това детско букварче всъщност е много готино, защото то има на всяка страница съвсем така накратко разказано за диня, за пъпеш, за зеле. Аз много, много си го обичах. И така, и това, че съм си го запазила, е много важно за мен, защото така често, нали, с годините знаем, че някакви такива ценни издания и книги се губят. Да. Също така се и крадат. Искам да се обърна към зрителите, защото на много приятели съм давала книги, те не ми ги връщат. Затова не давам. Затова аз спрях да давам, освен на една моя приятелка, която винаги ми ги връща, но повече, ако някой иска книги от мен, не, няма да ги дам. А ти сега смяташ ли да завещаеш на Илана тази книга и мислиш ли, че ще я научиш ли тя да се подписва по същия начин на книгите от теб? Ще видим, не знам иначе за това дали ще я завещая, да, естествено. Тя, между другото, много обича книжки, сега тя е съвсем малка, но гледам така да я възпитавам в това, че това е нещо важно и все пак, нали, когато вижда, че и аз и баща и държим книга, надявам се това един ден да окаже, пример, да. Да, да окаже влияние и да има интерес към литературата. Колко бързо премина при теб този транзишън от момиче в майка? Имаше, да, един период, в който не се чувствах много добре, може би съвсем в самото начало, когато родих. След родилна депресия ли беше или имаше... Имаше някъде, прочетох, че едното се нарича от тъга, което трае по-краткото, което е по-кратко, а другото вече, когато продължи твърде много е депресия. Аз имах такъв момент и... Твърде много ли продължи, за да го наречеш депресия или кратичко беше? Не, не продължи твърде много, но не беше никак приятно. И ми направи впечатление тогава, че много жени не говорят за това нещо и съответно тези, на които им се случва, се чувстват зле, защото си мислят, че нещо се случва само на тях и че нещо не им е окей, а всъщност това е нещо, за съжаление или не, напълно нормално.
Но да, щастлива съм от майчинството, мисля, че ме бива. Аз си спомням, ти като завърши надпис, много бързо тръгнаха страхотни неща да ти се случват. И да. Ти беше всъщност, първо, мисля, че първият ти, поправи ме ако греша, проект да. Професионален беше Хамлет. След като завърших, да, но всъщност първото ми представление в професионален театър беше Нощ на пеперуда на Явор Кърдев в Народния театър. Да, то беше първи това. Да, аз бях трети курс тогава. Той излезе, след това четвърти курс започнахме да репетираме Хамлет. Пак с него на голяма сцена, само че в Народния театър. И вече когато ние бяхме завършили, той излезе. Да. Много се вълнувах, защото аз много мечтаях да работя с него. И това, че един ден нашия асистент по актьорско майсторство Пенко Господинов, когато ти добре познаваш, дойде и каза: Явор, си търси момиче за пиеса. И сега ще ви кажа да останат само някои от вас, защото той иска да четете един текст. И аз бях... Леле майко, дано да ми каже името. И да, моето име беше очевидно сред тези, които Пенко изреди. И четохме един текст и след това, след няколко дни, имах пропуснато обаждане от някакъв непознат номер. Оказа се, че пак е Явор Кърдев. Той се обади да каже, че ме вика на нещо като втори кръг. И тогава четохме вече текста с Мишо Билалов, който беше в другата главна роля. Аз изобщо не знаех за какво представление става дума, не знаех, че става дума за главна роля. И това беше страхотно. И ми липсва много това представление, но за съжаление така покрай COVID и тогавашния директор... Но сега едно друго представление ще възродите и това е въпросния. Още не се знае. Явор Кърдев все още се чуди, нямам представа какво ще реши, но да, хората питат, искат си го. Има интерес към това представление. Не се знае, дано да се завърне. Ето сега ще ви покажа нещо от него. Това всъщност е скицата на Никола Тороманов Фичо, който е заедно с Даниела Оля Кляхова, светла и памет, тя вече не е сред нас. Те правиха сценографията и костюмите на спектакъла. И това той ми го подари за, вижда ли се, за един рожден ден. Всички виждаме и е така ясно за всички ни, че в театъра се развиваш много впечатляващо и е удоволствие човек да те гледа. Обаче вече хората те гледат и на малкия екран. В мене ме мислете. Получих обаждане, че трябва да запиша един селф-тейп. Това доста се разпространи като метод на кастване на актьори по време на COVID. С един монолог ми дадоха. След това ми се обадиха да ми кажат, че са ме избрали. И супер много се зарадвах, но едновременно с това жестоко много се притесних. Заради малката, защото просто не знаех изобщо как ще успявам да правя всичко, защото все пак и Владо, нали, той също е актьор. Завършихте снимките на този сезон, сега точно преди лятото. Да. С голям... И лятото си снимахме. А, така ли? До известно време, да. А сега всъщност чакат ли се още сезони, още снимки? Все още не знаем дали се очакват още сезони, но предполагам, че ако се харесва на зрителите, би трябвало да има. Как закрихте сезона? Подобаващо. С алкохол. Като хората. С алкохол закрихме. И чакайте сега да ви покажа какво ни подариха на мен. Ще ми извинявате, скъпи зрители, обаче аз не съм много фен на Star Wars и съответно не знам коя е точно. А, не, да, това е Емилия Кларк, нали? Обаче тя коя роля играеше? Убийте ме. Ето, то си пише. И, но така дете бяха избирали тези подаръци по-скоро заради това, че си приличат. Приличат малко на нас. Не толкова, че олицетворяваме точно този персонаж между Звездни войни. Да, и не искам да си го отварям. Първо, защото ме е страх Илана да не го набара. Второ, защото така си мисля, че има някаква стойност по-ми е ценно, като си седи така. И, да, и ми е много... видно да си го имам това много нещо хубаво от тези хора. Това беше всичко от нашата среща, а на вас желая приятен ден и останете с програмата на BTV.